Здравейте на всички и добре дошли. Днес ще правим влог, че... Кажа, не, няма да сме. Днес ще правим влог, защото ще ходим в една зала по бокс, която, доколкото разбрах, не е кой знае какво. Едно момче има ключове и ще ходим, около 4 човека ще бъдем, 4, да. 5. Добре, ще бъдем 5 човека. И смятам, че ще е интересно да снимам нещо. Ето само моят апарата. Внимай да не таковаш микрофончето, за да може да се чува. Разбира се, тъй като снимаме, трябва да покажа малко класа. Просто е така. Нека да са 3, защото това се клече много и да не го изкъртя. Добре. Моят приятел малко стремува, няма да го снимаме в момента. И така. Ами да, сега ще ходим към залата, която е някъде до университета. Тъй, че ще се видим след малко. Окей, стигнахме до залата. Сега ще влезем и... Да, не знам как ще бъде. Но ще помня много яко. Ще потренираме малко. Това е. Казвам да дойде да играем тенис на маса, който иска. Но да. Да, вече си шампион, нали? Си шампион по тенис на маса. Национал съм. Да. Да, съм по-хубаво маса, отколкото на тива. Отколкото... Къде? Даскал ли? Лодунов. Ти в Даскал в Зени. Не си прическата. Не е нова. Само да кажеш. Как си иначе? Значи днеска това ще съм аз. Ти може с този. Тя е лъче, също не е лъче. Ако искаш можем да сменим, аз нямам претенции, двата ма кефат. Не, това ти е в према си горе-долу, тъй че може да... Разбира се. И медалите на силните момчета. Скоби не е мен. Да, като моя приятел. Това е много яко е. Бах ти голям смеш. Опа. Имало ето и сега те с колело, само мърдаш ги и местиш. Това е много яко. Че не мога да излезем тук да играем баскетбол. Да, реално можем. Ма трябва да е вечер, защото тук е много топло в момента смисъл. Много е топло, трябва... Те се нагряло той. Да, аз точно ти му казах на Нила. Ние ако бяхме дошли на обята, ще си и бе майката. Да, ние добре ще тук сложиш твоя цензура, че... И бе майката. Трябва да сложиш цензура. Не и бе майката, ако не се разбира. Спокойно, брат, аз цензури не слагам. Моята аудитория е над... Че обичаш да чукаш. Не, сменяме аутфитите. Уоу. Я да покажа. Хесала. Моя вер ме спонсорира, защото аз нямам. Окей, преобляках се и сега ще поскачвам малко въженце, работи да загреем хубаво. И почваме тренировката. Нямаме много време, около 40 минути, така че ще побързаме. Ще бягаме ли кръга? Това е индивидуално. Индивидуално, всеки си да играят. Добре. Аз една седмица съм болен и след това едва стигам кръг. After face, кей търбонел тука OnlyFace. На краката ми блед публик. Аз знаеш кога не съм спорил да ребята. Да си играе. Добре. 20 и 5. На 20. Аз не препарвам игра без вас. Кой цвет правя? Но, аз съм скачвам. Ние сме друга категория. Категория шмат. Не ще го да. Ще да изтениш властна, не? Няма да го трия. Ай си гей. Не. Защо да? Ще го оставя за нас. Добре. За нас. В каква няма да го. Сме ги сините бинтове, които сега ще видим дали мога да си ги слагам. Преди 2 дена проверих, мога да си ги слагам. Може да е топло, ама пак ще се скъсам. Всичко е както трябва. Дай, ще играем с тебе. Чакай, че съм... Мръсен спаринг. Не, ще бъде чест, аз съм пет. Честен, да, няма да е мръсен. И тъй. Добре, сложих бинтовете. Ти с това не след ще играеш? Не, ще умахам сега. Опасен. Мишки, убирай.
Пак ще умара децам, брат. Както виждате, тренировката е много тежка. Много тежи момчета. Тежи на място. Маш на място. Тежа. Брат, аз съм вчера видях 68 кг и нещо. Направо се фърля. Бях 72 по едно време. Мато може би зимата, защото тежи от дрехите. Еми брат, половери. Дълги работи зимата. Зимата, брат. Кой че? За кой отбор си? Виж, дома си година за мука. Ой. Ще си годна аз. Ще ми готвя хубаво. А не. Първият рунд заданието беше само с лява ръка, за да загреем. Могат да се ползват всякакви удари, важното е да е с лява ръка. Време е за втори рунд, където играхме свободно. Така, тук се пуснах да играя с Мишо и като цяло бях доста натиснат. Все пак се опитах да направя нещо, не ми се получи, но както и да е. Тук охраната дойде и ни каза, че трябва да се изнесем по най-бързия начин. Много се извинявам, че трябва по най-бързия начин да напуснете салона. Ами отвидил по наблюдението с Албания в офиса, че съм допуснал по-народ без съдия трябва да бъде. Добре, извинявам. Да. Това беше. Как чухте, не изгониха. Сега ще минаха ли си да тренираме нещо? Не е за бокс, примерно. Не знам. Ние принципно излезем навънка. Да, да направим някаква тренировка, сега 8 часа, горе-долу тръгва да се захладнява. Въпреки че... Ако искате, аз знам едно място в нашия квартал. Че добре. Да, като цяло. Как на предника? Ай, Дани. Беше ми приятно. За някой друг път пак ще тренираме и ще се видим. Дани, така райце този звяр. Как е колко коня, нещо да кажеш да се спеш? Значи вътре много мирише, той коня много мирише вътре. Коня мирише? Ами той е за коня. Тя ще мирише 110 коня. Не знам, не искам и да... Един представи как мирише, пък 110 не знаеш. Да. Ето тази машина. Погледнете. Толкова обаче. Опасен е, опасен е.
Айде, си тук. Да, ай брат, чао, виждаме се. Добре, Сега ще ходим да тренираме някъде, или? Да. Ела Знаеш на къде? детска градина. Детелина, да. Там е открито. Добре звучи. Не, спокойно там. Хъсава продължава тренировката. Аз брат само, даже ще му играя по-леко по точка, ще му кажа грешките. Защото тебе, аз имам такъв страх някой път. Мигам, когато удара идва, разбираш ли? И аз съм те, брат. Да, бе. Аз ти го преодолях. И аз го преодолях. Как ме биха главата много пъти. Да, свикна. да. Като се изправи срещу някой малко по-сен, който не става. Той да беше малко де. То залата... Да, то там няма Там много... няма такоса. Или има... Често няма с кой да играе. Да, като цяло... Или са много големи, или са много малки, които даже не идват на спаринг. Между другото, аз съм го виждал него в електро. Аз теб не съм те виждал, не знам. Аз го завърших като... Да, казаха ми 0,6 там такова, ама да ти кажа въобще не си ми попада. И аз влязох в електрото. Да. Давай, 8 класа. Сега ще 8 клас. Да. С каква паралелка се записа? Компютърни мрежи. Това е... Аз съм КТС. Твоята? Да. Компютърна техника. Искам само система. Зависи как. Какво си може? Той Цецо ми вика, че ми лаба алята, па съм сляп. Хареса, че одежа, смисъл. Сега брат на много винтове, на много това. Те не отнемат много време да се сложат. Те се е случило си въпрос. Нещо го пита за края на годината по отбора. Той. Само се иска господин. Те, добре. 4 за годината, стигат. Най-скандален начител. Наистина. Това Вук май се очертава да е много скучен. Как мислиш? Не знам. Малко ме заболя главата. Оставихме си нещата на ето тази пейка, аз чух да си взема вода и след това си поразуменяхме малко удари в тялото с Иво, тъй като него не трябва да го удряме в главата. Малко трагично изглежда отстрани, ама какво така? Чамп, искам златото да грабна. Винаги вървя напред, готов съм да нападна. На никой никога не дам задна. Залата сърцето ми открадна. Аз съм в залата с момчетата, вие по кафетата. Много ще ме търся след като видят ми победата. Пътят е един, нагоре да вървим. Нека чуем какво ще кажат като ги победим. На ринга сме машини за убиване. Крушета колена, нямаме спиране. За честа ни сме готови да умираме. Лав, десен прав, за спиване. Да пропуснеш тренировка, престъпление. За треньорите ми само уважение. Поразменихме си малко удари с Иво. Показваме пред хора шампионско поведение. Живота е един и живей го като шампион. Стиснати умици, ляп, тези не следва от кола. Мечти и цели се постигат, ако сърцето голямо е. А брата винаги зад моето рамо е. То крушето е трудно, защото трябва да се прави от близка дистанция в точния момент. Ако тръгнеш да го хвърляш отдалеч, той има много дълъг път и... Принципно. Правите са най-бързите удари. И мен правите най-много ми харесват. Перкъци тях не ги правя много правилно. Отблизо като си в стойка, нали? Да. Да пребиеш целия въздух. Искаш ли? Така се прибива целия въздух, да знам. Аз няма да пребивам целия въздух. Само половината да има и за другите. Не. Аз деля всичко. Само кой ще вървам, нали знаете? Ето момчето го каза републикански шампион. Само кой ще вървам. С километър само от кой ще вървам и слагам мега найти. Това е. Точно така. Не тренирайте, няма смисъл, губене на време. Играйте кой ще вървам. Това е реклама, платили са ми. На мен не са ми платили. Еми, Можеш малко по-долу, ще няма смисъл. брат, на нас, нали трябва важно крачката си. Трябва ляво, защото няма комбо. Ще си играеш, че не го единстваш. Това Вук стана много скучен, брат. Не, че изкучен, просто той не знае как да държи лапи. Ние не сме правили лапи до сега. Стана... Който си мисли, че е лесно, да дойде да държи той. Да заповяда. Точно така. Сега аз доста ще режисува само най-интересното като цяло. Добре. Както се бихме с тебе в залата, тук как игра с Иво. Да и... Това е. Да. Цяло. Ти в залата пак ма нацелива. Ще видиш, нацели ма на 2 пъти. 3-4 пъти аз съм нацелен. Добре стана. Звучи добре, ма и натисна на места. Да. И аз се чуя какво се случва. Аз искам да се видя отстрани, брат, заради той. Аз не ми да гледам как сме са били, нещо, просто грешките да си видя. Като цяло. Да. Той аз сигурно доста си забележа. Аз имам чувство, че много често пускам гарти и както се казва си дигам бърдичката. За хейтерите не сме професионалисти, че
точно така. Но то няма Тренираме хора за да спорта, гледат. е тега. Малко. Окей, хора, това беше от влога, това беше от тренировката. Сега си го тръгваме. Нали аз тръгвам, сега не знам на къде е. Добре стана тренировката, видеото не знам колко е добре, най-вероятно не е много добре. Надявам се да не е било много скучно, но и да е... Какво ме бърка толкова? Правя го. Нямам никакви очаквания за този клип, просто си правя за себе си, защото ми е интересно да си влогвам. И така като цяло, благодаря ако сте изгледали цялото видео до тук. Ако ви е харесало, много бих оценил лайкче и коментарче. И да, това беше всичко. Пожелавам ви лека вечер или ден, само кога гледате. Чао!